Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Имам си гост. Разбира се, че си имам и то не какъв да е, а моя не е тайна за повечето от вас, които ме познавате. Любима приятелка Ива Екимова, която самата аз не знам как да представя. Любима моя, какво да кажем за теб? Пиар експерт. Да, пиар експерт, телевизионен водещ. Майка на звезда. Била съм телевизионен водещ. Била съм преподавател в Нов български университет по публични комуникации. Така че каквото и да кажеш не е грешно. Най-хубавото е, че наистина сме много близки приятелки. Започвам да допълвам еталон за красота, интелект, поведение и така нататък. Ох, ти хубаво представяне. Хайде, стига се хвалихме. Благодаря ти безкрайно, сега сериозно, че прие поканата ми и моето предизвикателство, защото вече започвам така да предизвиквам дамите с следното. Ще направим нещо и аз след това ще те помоля. Предай нататък в случай, че ти хареса. Добре, аз само искам да кажа, че много се вълнувам да съм. Мисля, че за първи път съм в предаване, което е специализирано за красотата отвън и отвътре. И много се вълнувам да говорим за красотата, защото аз следя твоята рубрика онлайн, всичките ти видеа и в TikTok, и в Facebook, и в Instagram. И трябва да ти кажа, че много се радвам, че успя да пренесеш това, което правиш в социалните мрежи и на екрана, така че да достигне и до аудиторията на Healthy Morning и Got Healthy. Със сигурност има дами, които не гледат, да, които нямат дори социални мрежи, точно, но така ще могат да виждат това, което показваме. И ако пък съм им полезна, още по-добре. Да. Какво си приготвила за тази сутрин? Аз съм приготвила нещо отново, много елементарно, много лесно, много достъпно. Този път не е обаче за лицето, не е за грижата за лицето. Ох, много се радвам. Искам да те попитам, кажи ти, привърженик ли си на домашните маски? Аз знам отговора, но нека да... Да, за зрителите, колкото и да ме е срам да си призная, въобще не съм привърженик на домашното разкрасяване изобщо и много малко разбирам от разкрасяване въобще. Единственото, което полагам като грижи за лицето си, са, разбира се, кремове, откакто серията Doni Cosmetics, Pure Gold и Шипковата и Wild Queen са произведени от теб, трябва да ти кажа, че любим ми продукт е Wild Queen. Добре. За тяло, да. А иначе за грижите за лицето си се доверявам на доктор Денкова. Това не е тайна, защото навсякъде в социалните ми мрежи го има. Но колкото и да ме е срам, си признавам, че домашна грижа за вкъщи, за лицето си изобщо не полагам. Ето, аз ще се хвана сега за думичката срам. Това, че казваш колкото и да ме е срам, означава, че ти не ги отричаш тези неща. Ни най-малко. А просто... Нямаш... Ме е домързява. Нещо. Малко ме е домързява. Ето, още една прекрасна дама, която обаче знае колко са полезни маските, знае, че е лесно, но си намира оправдание и аз отново, напоследък ми върви да отправям предизвикателство, отправям го и към теб. Добре. Любима моя, прави маските, не тази, която, защото това... Това за тяло. Това за тяло. Това съм сигурна, че ще го направиш, защото, нали, все си мисля, че полагаш повече грижи за тялото, имайки предвид, нали, каква фигура имаш. Но, моля те, наистина, при моето предизвикателство и прави повече домашни маски. За лице. Било за да се погрижиш за околочния контур, защото всички имаме нужда от това. Било да правиш сега хубави, дълбоко подхранващи маски през зимния сезон, защото през зимата нашата кожа се нуждае от по-специфична грижа. Съгласна освен съм. Козметиката. Да. Съгласна съм. Коя е най-лесната, извинявай, че те отклонявам от темата за грижа за тялото, но коя е най-лесната, бързата маска за лице, която мога да си направя, за да не ровя стотиците маски, които си публикувала? Веднага казвам. Аз имам една изключително ефективна мигновена маска, която всяка дама, когато се чуди какво да прави, просто трябва да запомни три простички неща. Мед, жълтък и зехтин. Добре. Мед, жълтък и зехтин. По една лъжичка
един жълтък, по една лъжичка от двете. Бъркате, никога няма да сбъркате, когато и да направите тази маска. Чудесно, тоест, чудесно. Започни с нея. Да, чудесна идея ми даваш, няма да я забравя, после даже ще си я запиша, но много се ядосвам, когато дъщеря ми прави палачинки, тя ги прави с едно яйце и всичко останало е бълтък. И жълтъка отива буквално. По дяволите. Да, наистина. Какво? И виж, не съм се сещала. Въобще не съм Има се сещала. Има много дами, да. Които... Да, сега ме подсещаш да дам идея на много дами, които искат да се хранят здравословно, които си правят така наречените здравословни закуски, които наистина изхвърлят жълтъците. Защото трябва да приемат протеин, но те, нали, трябва да ядат по 3-4 белтъка. Какво правите, мили момичета, с жълтъците? Ето, не ги схвърлите, не ги схвърлите. Това е уникално средство за поддръжка на косата, както и на лицето. Сложете го в хладилника и до вечерта, ако в момента нямате време, забъркайте една маска за косата или за лицето. Супер. Сега да преминем към това, което съм избрала да покажа днес. Добре. И ще ти го дам на теб за вкъщи. Добре. Да си го ползваш. А това е скраб, домашно приготвен скраб против целулит. Против целулит. Точно така. Защо против целулит? Защото основната съставка, която ще ползваме, е кафе. Кафе смляно, но не от айката, а смляното кафе с кофеина, което си е добре вътре, защото кофеинът ни трябва. Кофеинът е основната съставка във всички антицелулитни продукти на пазара, които знаете, или поне в по-голямата част от тях. Тоест, имаме ли кофеин, който ще го нанесем върху кожата на тялото, ние ще работим върху целулита. Мед и зехтин отново. Това е вълшебните неща, които наистина правят. В какви пропорции? Сега, пропорцията е... Вие ще си направите, разбира се, вкъщи много, защото когато е готова смесата, да, тя просто може да си я сложите в банята в подходящ съд с капачка и всеки път, когато... Замириса на кафе, истинско. И всеки път, когато си вземате душ, влизате малко по-рано, намазвате проблемните участъци и разтривате много добре. Например, тази част, върху която... Мокра, върху влажна кожа или леко влажна може да бъде кожата и върху сухата ще я протриете с кафето. Върху леко влажна и триете, докато се получи зачервяване. Оставете го така малко да постои. След това си вземате душ. Разбира се, може да правите пилинг на цялото тяло. Супер. Да. Добавяме и малко зехтин. Сега ще сложа аз. Ето така. Ще направим едно кладенче тук. Искаш ли да помагам нещо? Добър. Ами, ти само ще гледаш и после ще го мажеш вкъщи. Добре. Защото ще ти го дам. Добавяме и мед и това е всичко, една което ни трябва. Една супена лъжица, така ли? Пропорцията всеки ще си я направи сам. Спрямо количеството кафе. Зависи от количеството кафе. Добавяте от двете неща, докато стане. Сега ще ви покажа точно колко гъсточко трябва да бъде. Да не е прекалено. Дали да не добавим още малко зехтин? Да, ще сложим зехтинче и още... Може да сложиш. Дай да бъркам. Добре, айде да сложиш. Слагай. Казвай кога да спра. Слагай смело. Достатъчно. А какви са свойствата на кафето? Ясно, на зехтина и меда? Зехтинът или те просто е еликсир от боговете, който ни е даден. Освен да го консумираме, защото аз и друг път съм казвала, колкото повече зехтин консумираме, толкова по-добре, защото всички знаем, че най-много дълголетници има на остров Крит и това е точно благодарение на маслините и на зехтина. Тоест, никога няма да сгрешим, когато добавяме зехтин в салатите, например. Но също така няма никога да сгрешим, когато си правим маска за тялото, за косата или за лицето. Затова е красиви отвън и отвътре. Точно така, да. Така, ето я консистенцията и аз ще покажа. Искаш ли сега да те намажа една ръка? Добре. Съвсем малко. Ще сложиме. Така. Ето така. И сега ти започни да триеш. Така. Сега, когато понякога започвате да триете, не е много лесно, трудничко е, така изразходвате и малко енергия, да ви кажа. С натискане. Някоя друга калория. Между другото усетих как се затопля мястото. Което... Ами, защото го обработваме по някакъв начин. Не, и се усеща и кафето как... Защото на кофеинче, а кофеина влиза в кожата и точно може се затопля. Може ли на другата малко? Може, разбира се. А тук направихме малко. Няма нищо. То... Малко свинщина. Целта е да видим какво ще се получи с кожата. Ето. Ти ще го усетиш след като постои. Самото триене всъщност премахва мъртвите клетки. Това е пилингът, който ние трябва да правим за тялото.
Много така. А кофеинът пък ще работи в дълбочина, да, да се бори с целулита. Ако нямате между време... другото, като ходя на маникюр, моята маникюристка ми дава такова. Нещо подобно. Да. Тоест, тя ти дава някакъв пилинг, който да, като е готов да маникюра, който да слагам непременно. И след това измивам. Да. Точно така. Ами, тези, които имат проблеми с краката отдолу, с петите, кожите, да. Съвсем наскоро чух, че проблема с щитовидната жлеза води до нещо подобно, до проблеми с ходилата. Един съвет, направете си не точно този пилинг, но някакъв, какъвто и да е по... Домашен, да. Да, да не е с кафе. Сложете си, намажете обилно краката, сложете едни чорапки и ако преспите една вечер по този начин, със сигурност ще се облегчи състоянието. След това с пилата знаем как да отстраним мъртвата кожа. Много мириш. О, да. Хем на кафенце, хем на зехтинче. Събужда апетита. Да, абсолютно. Между другото, почти всички маски събуждат апетита, защото ние ги приготвяме с храната, с която се храним. Точно, да. И има някои, които са толкова ароматни и толкова вкусно миришат, че... Чак ти се иска да си хапнеш от маската. Да, а някои направо си стават и да си ги консумираме, като кремче, например. Сега... Аз ще ти повторя маската, за която ти ме попита, тази за лицето. Добре. Да. И ти приемаш предизвикателството, предай нататък, нали? Добре. Ще кажеш на прекрасната ти дъщеря да започне и тя да си я прави. Тя не е като мене, между другото. Тя постоянно се маже с нещо, постоянно си слага някакви маски, нали, готови по лицето, но мисля, че ако открие наистина благотворното въздействие на домашните продукти, на домашно направената маска, ще бъде много доволна, така че със сигурност... Единственият начин да я накараш да го прави е като не говориш нищо по темата, тя ще види това нещо, което казвам, но няма значение. А просто започнеш да го правиш, да. Защото най-сигурният начин да накараме децата ни да правят нещо е, когато ние просто го правим и те естествено така, ще го повтарят. Жълтъка го запомних, зехтина го запомних и меда. Това в какво мед, съотношение, зехтин. Така че един да стане жълтък, маска. Една лъжичка мед, една лъжичка зехтин. Напълно достатъчно. Приемаш предизвикателството, 20 минути, измиваш с хладка вода, както и се винаги. Намазвам с... Точно. Пирогот. Радвам се, че го приемаш. Сигурна съм, че ще го направиш. Искам да ти благодаря много чакай, за поканата. Чакай, само преди да ми благодариш от това колко време... Може ли всеки ден или не е добре всеки ден? Не е добре всеки ден. Почивка? Прекалено е. Скраб не се прави всеки ден. Дори само веднъж седмично да го правите е напълно супер. Достатъчно. Ако искате да обработвате зоните с проблеми с целулит, през два дни, да речем, го правете, но не по-често. Пак ми припомни е колко добре. Време седиш преди да вземеш душ, колкото прецениш. Колкото прецениш, колкото време. И половин час да стоите намазани с това, няма да ви не, навреди в не никакъв случай. Благодаря ти много, любима моя, за това, че прие предизвикателството, че прие поканата да бъдеш мой гост. Прекрасни сте и вие, мили момичета. Бъдете красиви отвън и отвътре. Останете с Healthy Weekend. Приготвяме скраб за тяло срещу целулит. Необходимите продукти са смляно кафе, мед и зехтин.